Здравейте! Казвам се Тодорка Лепкова и съм управител на фирма Иновационни техи ЕООД град Хасково, която е правоприемник на единствения в страната институт по керамично и пътно машиностроение в град Дебелец. Обръщам се към всички желаещи, както и към всички млади хора, които желаят да се реализират в областта на керамичната индустрия. Да посетят нашият учебен център, който създадохме наскоро, Център за професионално обучение ТЕРА в град Дебелец, който има за цел подготовка на кадри, специалисти, необходими при изграждането и пуск в експлоатация на керамични заводи с българско оборудване. Малко известен е факта, че България притежава собствени технологии, патенти, лицензи закупени от Италия, от Германия, от Австрия и продължава да разработва и развива непрекъснато нови полезни образци и иновации в областта на строителните материали, като се съревноваваме вече и по брой на патенти с водещи фирми в областта на керамиката от Китай, Индия, Русия, Италия. Така че, млади хора, очакваме ви. Вашата успешна реализация е при нас. Очакваме младите технолози, младите монтьори, електротехниците, охранителите, еколозите, спасители при бедствия, авария и катастрофи. В 4 континента по света работят над 62 технологични линии с българско оборудване, изградено от вашите бащи, майки, дядовци, а ето, че сега е и наш ред, както идва и вашият. Очакваме ви, млади хора. Добре дошли в Център ТЕРА.